Диня от немските магазини в момента. Не обичам този период на дините. Защо? Защото са ниско качество в Германия в момента. Винаги, когато има диня, която не е типично за сезона, зимата, рано на пролет, късно на есен, тогава купувам, тогава са сладки и хубави. Сега купех по препоръки на някакъв AI, че когато тук е много жълто, значи озряла, тук това беше малко, типично за женските дини или нещо такова ми обясняваше там AI, че когато има такива черти също са вкусни. И крайна сметка какво се оказва? Въпросът е дали имам право да върна това недоразумение и някой правил ли го е. Купена от магазин Едека, които не са ефтини магазини, но те всичките магазини са един долу дренки. Много често в този сезон аз попадам на такива дини. Може би такива ги избирам. Може би тези критерии, които съм гледал до сега, да не ги гледам и да гледам просто други или на някой друг да казваме, избери ми на диня. Но винаги, когато купя цяла диня, е така. Когато е сезона. Когато не е сезона, купувам супер яки дини. Окей, плащам сигурно 5 пъти повече като цена, но тук съм платил не знам колко, 3-4 евро, не знам, реално не знам. Но това го фърлям на буклука цялото. Тук даже съм се опитал да ям, то не ставаше с ядене. А като купя зимата, давам примерно 10-15 евро, обаче денят се е диня. Или най-хубаво да се купи опаковка, която те са рязали диня, поне там са подбрали нещо, което става. Това не става и за нищо, освен за така да се покаже. Какво качество дини продават в немските магазини. Просто е абсурдно. Но това е положението. Като не ще си гледаме на терасата или на полето.